Добър вечер с не знаех как се прави. Тази вечер реших да ви покажа как се готви една моя манджа от детството на турски каращърма с суджук. Това е нещо много яко. За целта трябва да нарежем суджук домашно, че копешките са малко така странни. Първо трябва да обеля. Тъй като са замразени от фризера, първо вакуумирани суджуците, телешки готини суджуци, се белят много лесно. Тук преди малко нарязах такова елексир. Елексира на живота. Елексира на живота. Това е нещо уникално. Зимно сокче. Зимен таратор. Тъй. Режем суджука. На по-дебели парчета, защото ще ги пържа. И като се запържат, да не стават като чипс, ами да са леко меки. Че да може да се боцка. Това е, готово е. След това на тиган се запържат. За целта тиган, не залепващ. Уяка. Слагам олио, защото без олио не става. Трябва да се запържат. Така или иначе. Не трябва да са хлопкави. Поне не всичките, защото, както казах в началото, не се забожда. Не става, не се получават неща. Трябва да са леко. По-меки трябва да са като цяло. Целта тук е суджука, нали така, иначе не е суров, той е изсушен, той е готов за ядене. Целта тук е да си пусне вкуса. Слагам 2 лъжици брашно. Пълни хубави лъжици. Е така. Ето. И накрая ще се, като се запържи брашното, се полива малко с вода и става една хубава каша. Малко разплисках май. Май се получи нещо такова. Аспирация не отворих. Тия неща не знам къде да се слагат. Края на краищата. Трябва да си имам закачалка или какво някъде си. Аз съм аматьор. Сол. Мъничка сол. Е толкова. Нали всеки си знае, да, аз толкова обичам. Всеки си знае солта. Всеки си знае солта. Айде, де. Прегоряха. Да. И трябва да се сипя вода. Гледай сега как ще сипя вода. С тубата. Тя пък се разгубява. Оп. Трябва да се сгъсти в момента. Нали? Ако се сгъсти, значи се е получило. Ако не се сгъсти, взе кочето. Сгъстява се, гледай какво става. Ще стане, ще стане.
Даже стана, какво ще стане? Супер е. Още малко се сгъстява и готово. Това е каращърма с суджук. Ако не знаете. Каращърма с суджук. Суджук е на каша. Сигурно така се нарича. Накрая се слага мъничко масло. Малко. Спираме котлона. И гледаме какво се е станало. Селфи стика ми се разглупи. Ето. Това е манджа. Обаче тази манджа не върви без това. Зелева чорба. Много е яко, направо. Потекаха ми лиги. Така. До тук с манджа. Като оня, дето в Инстаграм, мисля, че има канал, страница. Дето вика манджа. Това е.